Ти дойде на тази земя, изкупи ме от греха. Ти дойде на тази земя, свята кръв ти проля. Той плати за мен цена, да спаси моята душа. Радостен сама сега, Той подари ми вечността. Святе, святе, Тато и святе, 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 завинаги святе. святе, святе, Тато и святе, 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 завинаги святе. Лутах се в тъмнина, но ти избави моята душа. Не ще забравя с деня, в който мен ти призова. Вързан бях аз от греха, но ти подаде ми ръка. Щом имам теб сега, пътя свой ще извървя. Святе, святе, Тато и святе, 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 завинаги святе. Святе, святе, Тато и святе, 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 завинаги святе. Хваля те, Исусе мой. Издигам те, царю мой. Хваля те, Исусе мой. Издигам те, Боже мой. Хваля те, Исусе мой. Издигам те, царю мой. Хваля те, Исусе мой. Издигам те, Боже мой. Чувствам ръка, аз чувствам допира на моя баща. Гласа, чувам гласа, аз чувам шепота на моя баща. Исусе мой,
ти си тук. Аз моля те душата ми да напоиш. Аз моля те, Исусе мой, живота в мен, татко мой, да подредиш. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Ръка, чувствам ръка, аз чувствам допира на моя баща. Исусе мой, ти си тук. Аз моля те душата ми да напоиш. Аз моля те, Исусе мой, живота в мен, татко мой, да подредиш. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Моя дом е там, където си ти. И на тебе да го дам. Аре, аз ще я държа. А ки ли сте мутка? Айде, мама, ела си мутка. Айде. Гири към камерата. Кели, тръпи се сам тай. Гири към камерата, Коки. Коки, гири към камерата. Айде, чакай, че. Ой, ням. Пана обувката, дай другата обувка, да изложим обувки. Аз искам да снимам малко отвън, къде да чуя. Добре.
Защото не си. Ти можеш ли? О, падна на пепелашка обувката. Нищо. Дария. Коки. Чичинка, мама. О, Чичинка, мама. искаш смени снимка? Не от тази страна, ти от тази страна. Ела от тази страна. Ти от тази страна. А, така. Той иска при бебето. Гледай сега на камерата. Не се ли гледай на камерата? Гледай тук, Лело. Гледай на малкото. А, така. Да ти гледай ли? Хайде. С нас без бебелка. Да. Оставите ми. Няма да къде къде. Айде става така. Чакай да оправим. Тя е важната. Хайде, дръжи. Ами, роли чертаци, настърка не ще са. Ще го хвърлям след малко, ще сложим друго. Хайде. Хайде. Държи да ходи горе главата. Ай, не. Асия. Айде, Бручи. Ай, да не готово си. Не слагаш това? Пускай ги тук. Не съм сложила нищо за парички. Хайде да правим една снимка. А Димир къде е? Той не е. Не може да писли. Да. Не искате ли двамата? Няно да газнеш. Ще са малко са жива.
Вземи да се снимаш да снимаш ли? Не. Ден. Айде, ще кора час. Ще си дамата. А? Дамата. Не. Айде. Аре? Аре, Ангели. Къде Даниела? Долу е. И защо не дойде тя? Не знам. Hadi Daniela dedi. Божа, какие Даниела? Ангели, ама пошмаш. Жак да. Не знам съм. Али. Тук гледайте да снимка. Айде, Кирилка. Демире, айде. Една обща снимка да направим. Сега. Не, аз сега искам, защото ще ga валя голямо пост. Така. Демире, ти заселяне лапко до мене. Е, така до мене. Димире, тебе не можете хвана, да знаеш. Е така? Така те хваща, ама нещо не ми харесва. Чакай, те не сме удобно. Чакай да застанем хубаво. Ето, така сме добре. Ето, готови сме. Не правя, Ето ще го. аз съм на... Ай. За снимка гледа, че там... Снимка на... Ай, ако искаш, той ще... Не. Ти бе, Колеон, хабарима бе. Не, няма да стане. Трябва да идиш там, Димире. Да се завъртим е така. Ани, ела тука. Айде, Катя. Айде. И си коректно мене, мила. Тук. Коко е малкия. Коко! Айде, ела стане. Айде, бягай да играеш. Не да влезе навътре, аз да остана тук. Чордалън. Стойте, че ти повторя. Стойте. Дикатели. Ежи не каза, тата муравато. Не точи. Айде, не паца. Тя ми е дошла. Ти си ще дърма на гари камера да гари снимка. Си корема стане. Малата. Нади, Леле, виж тук. виж как Лелята. Тук като хората за меко кама да имате. Леля, шаман пасенка. После. Да ги жена на кимба. Се добър ли е някой? Това на ким жена тогава. Много интересно. Асия. Тата чнакала. Мама пути благословен малките чари, ма къде става това. И също пипие. Ти ли мятила? Ала стани, дели ала като бъл. А кайрига. И снимка и бабо. И скатка мама ми. Тук е. Така како не пука, начина като ми бъл. Грузна ма. Грузна камара вани. Айде. Дай, баб, аз съм ти деса тук с снимка. Айде, окей, то става.
Удобно буде да Снимай, чакай. Заедно часата да лачи. Чакай, да ви жива и здрава и много благословена, много добра работа. Айде, вземи. А пък е папа ми как ви на база. Нашата маска пинкица, мамо. Жива и здрава, лело, и бъде благословена. Ела да се снимаме. Ела ни. Ела. Ела, къде? Дедио. Някой не е дълъг на тулато, няма. Ой. Айде, Ани. Сега сте вести малки зорали пиняки. Айде, ние сме наред. Айде. Та са сте вести зорали, Ани. Попротки пени. Айде, Ани, скола баше, Ани, тому. Айде, мами. Давай. Мила Трънкова дава комплечета. Ай, хуртекай. У нас. 10 лева. Да я жива и здрава малката с цялото си семейство. Аз ще съм сумка. Ами, как ще го държа? А там манкикала? На парола войгузе. Айде. Нело на сър. Леле! Айде, млади мама. Али мете жастърди. Аз се ръкаскала грозно чия. И там не мъртва. Това. А така съм снимка. Ой, мирачиче. Ай, много печета. Говори на Вили? На Вили Вики дома на Вила. Калъсна е бите му кала. Я ги са един вас с така. Ай, там са се вести зрали да варатва. Му да таво. Еми, карше Господ. Ай, Никита, але трешена. Ай, дай, Къде бенчешо? ой. А, така съм ги сумка. Ай, жалко ще го имам. Кили, ала. Аре, гледайте. Там гледай, чичко. Трябва да ческа, ма микам. Чила. Роглята. Чила, истина, всякът га взимат хората и червозидна. Ей, всякът нещо ще я фърля. Или пък нещо по-толкова тройки. Че изложи се бъдти. Нещо почва да се усилим. Там нищо се дава. Бебито! Бебито, айде, мамо. Само с чебут кола. Хай, бебето ми. Айка. Леле. Нищо не тева чола. Слизай долу. Да стои, сега закачай. Чала си с коя. Мите, ето, заволато са. Ей, чела. Нищо пресиги. Ама, няма да се снимаш. Дигай го да се снимаш. Него не може да той тежи. Той тежи, да. Мите, иди катай.
Тук е Митко. Митко. Митко, виж така. Той гледа сега, бебито гледа. Ало. О, леле. Чакай се да се снимам. Чакай! Лева, 50 лева от Алеша и Ваня, 50 лева Елена и Таню. Да е жива и здрава, благословенна. О, мама! Това мачка. О, мама! Ой, бабако, ела, виж бебето. Ела, ще снимаме с бебето, ела. Хайде, ела тука. Свали се ръчичките, баба, виж. Айде, гледай сега там на лилята. Това е бургано ли това, мама? Беби, хайде. Хайде. Ням. Да. Колега да ли памиш? Ела тука? Лени. Лени. Айде, ти да остава. Добре. Тук како? Лени, там на сега. Ела тука, ма. А кај е Зината? Онна некати. Ки да видим. Време. Айде, че си му принесе, че пробали от килоти. Интересно, всичко интересно, лаке. Оха, ще къпиш ли бебето? Как ще го къпиш? Как те? Оха. Айде. Айде да чуем това. Ще набия. И си жени човек. Нина. Ще набият хората. Стига толкова. Стига. Вземи това много пъмничката. Айде, лажи го да си правим снимка. Не, аз чакам. Не е тука. Къде? Мини тук при мен, ако не е. Ням. Да стои. Завърши минута. Ей, бочи. Ай, бочи. Вода кара.
Ми се свида му сестро, 20. Медо Кирлес 20. Да ти е жива и здрава, благословена, много да радва. Принцеса Асия. Тя е благословена на Бога. Важишка. А кай е чо? Той. Ай, това е поръзна. Ама сега сме да мани се. Ай, така. Ама, така расте на мама. Така расте на мама. Бали, махате за... Ама, битлата с кавра да мака нещо. Но дигът на сега. Май така е по-късно, ми да това. Мами. Дик, като се дик. Дик. Какво на мократа нищо ще стъгне? Ми е взела вече това. Вече нам я взела тук вече със сигурност. Колко здаласко си направил кате ласко. Особено къде е вкусно. О, бот. Вече направиха ми го. Жените пашува с нас. Дашка и ромаски ли? Чакай какие ски бангал баба Лиля, същата. Хайде. И ани мачо машка. Охрания машка. И да камах не чашка. Симони, ти кута мама, ти кута. Симони! Колко викай го малко, бе! Той взима парти. Дори се парти. Азаря, степни направиш една. Чакай, има хора да пречакай. Вече? Симон, ти го трябва да знам. Малко да твърдеш. Безо! Но и колко се репалас. Това си Хайде, Ани. Яни да отимире старото на 10 хиляда. Хвърли го. Ани, да ти е жива и здрава сестра. Много да радва мамата ти. Ей, папарутка. Чакай на керобилите хабарно на книга една с... Мира, чакай пивито. Ай, това е поръзна. Ама сега сме да мани се. Ай, така. Ама, така расте на мама. Така расте на мама. Бали, махате за... Ама, битлата с кавра да мака нещо. Но дигът на сега. Май така е по-късно, ми да това. Мами. Дик, като се дик. Дик. Какво на мократа нищо ще стъгне. Ми е взела вече това. Вече нам я взела тук вече със сигурност. Колко здаласко си направил кате ласко. Особено къде е вкусно. О, бот. Вече направиха ми го. Жените пашува с нас. Дашка и ромаски ли? Чакай какие ски бангал баба Лиля, същата. Хайде. И ани мачо машка. Охрания машка. И да камах не чашка. Симони, ти кута мама, ти кута. Симони! Колко викай го малко, бе! Той взима парти. Дори се парти. Азаря, степни направиш една. Чакай, има хора да пречакай. Вече? Симон, ти го трябва да знам. Малко да твърдеш. Безо! Но и колко се репалас. Това си Ай! Окличка се става това ти бани. Чирално, хабар има. Вай!
Айде, Дени, ела, мама. Ела. Да, дръж, беби. Чакай. Айде, дръж, беби. Взели как ми? Гледай там камера. Колко? 3. Бършете. Айде, чакай, тати, дай. Айде, бе. Бущара, долу. Се за зубки. Ай, мама. Бебито. Леве. Айде, мани. Димире. Гяло. Зетко! Дикай го, ма. Зетко! Не чува. Ай, сам стани. После. Яка ще е пълна с сливки. То за нея е за бебито. Не, де пипай. Тя е соплови. Ай, болни. Айде. Не, сега ще искам. Айде, не може повече, ма хора ще ми. Так ли, ма? Ще минавате ли? Не, чакам. Ето 20 лева. Бог да го благослови. Това сексинка, че има. Аз шла себе без мамо хари. Ай, хора, кjer съм излюбил това? Айде. Текста си си тук. Че я сдаш ли си, не сдаш ли си? Да слуша много. Повече да слуша отколко. Да ни стане по-бойно от него. Ката е релко, ката поставя молекса. Чакай да излезем там. Давай, който е наред. И живо и здраво, Бог да варадва, благословено да е и да служи на Бог. Монинко. Телефон. Говори да си направим снимка. Ай, минута става. Как си ти? Добре. Това по-голямо бе, но още беше 2 кг. Тя 3,9 се сърди. Двойно. Не се са. И тези всички подаръци са от кака Цунка и батко Муста. А тези са от кака Зимбила. Що си влиза вътре? Деки давай. Принцесънца, ти ли пръщаваш на старото му? Да си жива и здрава и ти. Аз ще бъде жива и здрава и ти си ми Караме. Оле! Айде,
Пайки дойде да го казва, отиде и бе. Айде, иди, пайка. Бабата. Бабата, женската страна. Да. Айде, 20 лева дала, айде, иди. И 2 лева за здраве. Айде, че туда. Да, ама бе, Айде. И така. Леко ме кера отдот, че е цаке. Сидя, когато не гледа. Ой, беле, халанде буля, халанде тръпте. Ето я индена, да. Морите. Айде, знаем. Да. Айде, бебело. Айде, бебело. Бебело. Да не се свърши ти дете. Се хвърляйте тръпка, баба. Накарайте и пъти. Аз не знам какво ще да Дали да хубаво? Казах ти Айде, дай за жените си. Хубаво ли дай да ги дам за Да. Натискаш и чакай, той се чакат. Застане с камера. Да, красни. И мога да не слуша. Ще спи. 20 лева, да изживам здрава. Чакай. Пане мой демо. Аре, как ти дочи? Аре, само учебе, само учебе. Само момичета да имате. Аз харчичко пречицам ли? Да, как е? Ai, que
ти го дарило. Мамо! Мамо! Aí, Aninha. A mim dá mais de dar uma esconada. That's a baby tooth maker. Segurei a certa. Светът ми се смее. И ми най-тек замислям какво, сестра. Казва ми обоженци. Пак на църква ли отиваш? Там при твоя Исус. Светът ми се моля те, Исусе, моля те, Татко мой, отвори очите, за да видя те. Манко там маро, това е там. Няма ни всичко това. Татко, благодаря ти, Господи. Ето давам мисъл. А? Татко, благодаря ти, Господи. Издигаме те, Тате. Те моля, Господи. Алелуя, Татко. Благословено да бъде Твоето велико име, Отче. Веки да веки. Благословен да бъде Тате от Царя Мой. Алелуя, Господи. Благословен да си Тате от веки до веки. Татко, ни ти благодарим, Господи. Издигаме те отново, Господи. Хвала и питат ме къде вървиш. Губиш много ценно време. Ела при нас остани.
Светът ми се смее, питат ме къде вървиш, губиш много ценно време, ела при нас, моля те, татко мой, отвори очите, за да видя те. Моля те, Исусе, моля те, татко мой, отвори очите, за да видя те. Господи, докосни ги с пробудената си ръка, с уми разум надари ги, стопли ги, Боже, с любовта. Господи, докосни ги с пробудената си ръка, с уми разум надари ги, стопли ги, Боже, с любовта. На великия Бог, който прави всеки ден чудеса и знамения в нашия дом. Ние сме събрани тук, защото и в този дом направил чудото. Как е направил чудо? Направил чудо с детето, направил чудо и с майката. Защо? Ако не е Божия намеса, ние няма сме добро дошли тук. Ние сме за друго дошли. Но благодарим на Господа, нашия велик Бог, че Той показа милост към всички и сме тук, за да го издигаме. Не сме тук да издигаме онзи или някой друг. Тук сме, за да издигаме Господа. Благодарим на Господа, че отново Бог ни събуди и ни даде живот. И даде живот на майката, даде живот и на детето. Ние ще благодарим на Господа изцяло за Него, за всичкото, защото Бог обича всички. Не може да каже Бог не мене не му обича. Не, Бог възлюби света. Възлюби нас всичките. Даде своя еднороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вече живот. Тук сме, за да издигаме нашия велик Спасител. Гледаме и чуваме какво става. Но нека да издигаме нашия велик Бог. Да благодарим на нашия Господ, че прави чудеса и знамения на нашите домове. Ще ви кажа едно. Казвал съм много пътя. Знаете колко пари имате, като си ги скарате, броите ги. А знаете ли колко дни имате живот? Не знаете. Но Бог знае. Когато обърне пътя ти, Господ, Той знае откъде ще минеш и как ще минеш. Ние не знаем пътя си как ще излезем навън, откъде ще минем. Точно на кое място, но Бог знае точно на кое място ние ще стъпваме. Точно как ще изглеждаме. Точно как ще говорим. Точно каква усмивка ще правим. Точно как ще издигаме ръце. Дали ще са святи пред Господа. Но ние ще благодарим на нашия велик Господ. Отново ви казвам, добре сте дошли. Тук сте да издигаме Господа, нашия велик Спасител. Казвам, ето имаме гости, които са вярващи, има гости, които не са вярващи. Но добре сте дошли. И затова ви казах отначало, отворете се ушите, защото Бог ще от ушите ще пребъдва в сърцето. Защото чрез слушане човек добива вяра. Ако не чуеш, ако не чуем за войната, няма да знаем за война, че има. Ако не чуем, че нещо там е станало, няма да знаем. Но днес ще чуем за Божието Слово. Днес ще чуем за Господа какво прави Бог. Днес ще чуем Бог какво направи за всички нас. И ще благодарим на Господа. Ще ви кажа, който може, нека да се изправи. Ще започнем с молитва. Ще завършим с молитва.
Ще даваме, който има сърце да ги благослови за 5-10 минути, да каже нещо, да сподели. Защото когато ги благославя, както казва, Бог каза на Авраам: Аврааме, ако някой те благославя, и аз ще ги благославя. Затова, че благословете това прекрасно семейство, което може, което е решило да се предаде на Божиите ръце. Това младо семейство, което е потомъкъм да се предаде на Божиите ръце. Татко, ние ти благодарим, Господи, издигаме глас към Тебе. Благодарим ти, Святе Душе, и те каним ти да дойдеш, да заеме централното си място в сърцата на всеки един. Ти да преминеш при всяко едно сърце, да минеш. Моля те, Господи, моля те с цяло сърце, душа. Издигаме всеки един, Господи. Но моля те, Господи, сърцата ни да бъдат отворени за Тебе, Святе Душе. Моля те. Благодарим чудото, което си направил, Господи, с детенцето и с майката. И ние ти благодарим с цяло сърце и душа, Господи. Винаги Твоята десница беше над тях. Сега те молим винаги да бъде над тях. Твоята ръка винаги да бъде над тях, да ги пази от всяко едно зло, Господи. Да им бъде задна, предна, странична стража в живота. Молим те, Господи, с цяло сърце и душа. Това детенци винаги да бъде в Твоя дом. Винаги да издига Тебе, Господи. Винаги Тебе да хвали, Господи. Ти знаеш съдбата и, Господи. Но те моля в Твоите ръце да бъде. Да го опасиш. Моля те, глината е тя и Твоя, Господи. Ти да го оформиш за Твоя слава, за наша радост, Господи. И ние ти молим с цяло сърце, душа. Благословен да бъде името Ти велико, Господи Исусе Христе. И ние те молим да благословиш това семейство изобилие, Господи. Винаги глас да издига към Тебе. Винаги коленете към Тебе да бъдат, Господи. Винаги, Господи, да се снишават и да се смиряват, Господи. Винаги сълзите им да падат в Твоите нозе, Господи. Винаги косата им да изтрива нозете, Господи, Твоите. И ние те молим тази вечер, Господи, с цяло сърце, душа. Добави това нещо, което имат жадно за сърцето им. Добави го, Господи, за Твоя слава, за наша радост. Благодарим Ти, Господи. Води ни, Господи, за Твоята слава. Води всеки един, Господи. Благослови, Господи, и хвалението си, Господи. Нека това хваление да бъде от небето. Когато издигат гласовете да пеем, Господи, за Тебе, нека небесата се отварят, Господи, за Тебе. И издигаме там от Тебе, Господи Исусе Христе. Благодарим Ти, Господи. Слава и почет на Тебе, Господи. Моля Те, отвори духовните уши, за да чуваме. За да чуваме и да приемем, Господи, това нещо, което Ти си избрал, за да говорим. Благослови тези, които ще говорят, Господи. И ние те молим с цяло сърце, душа, Господи. Благославяй ги устите им, Господи. Помажи устите им, Господи. С цяло сърце, душа те моля, Господи. Моля те, Господи, за всеки един на това място, Господи. Издигаме, Господи, които ще говорят. Ти, Господи, когато те говорят, съдби да се променят. Нека Твоя глас да чуят в сърцата си, Господи. Слава и почит на Тебе, Исусе Христе. Благодарим Ти, Господи. Благословен да бъде името Ти велико над всяко едно име. Благословено е, Господи. И в сърцата ни да бъдат благословени, Господи. Слава и почит на Тебе, Господи, от сега и до века. Амин, Господи. Замете си местата, седнете. Халилуя, Татко, благодаря Ти, Господи. Кой се чувства хвалител, нека да стане да пее, Господи. Ари, брат, заповядайте, заемете се правото си. Ще Те хваля, Иешуа, ще издигам името Ти. Ще Те хваля, Иешуа, ще издигам името Ти. Ще Те хваля, Иешуа,
ще издигам името Ти, ще Те хваля, Йешуа, ще издигам името Ти. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Днес се, Господи, ще Те хвалим и ще Те величаем, Господи, защото Ти заслужаваш, Татко. Няма равен подобен на Тебе, казваш, Татко, защото Твоето име е над всяко друго име, Христос. И ние Ти благодарим, Татко, и отдаваме цялата слава на Тебе, Татко. Халелуя! Ще Те хваля, Йешуа, ще издигам името Ти. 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 Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Ти си моя Бог, Ти си моя цар, на Тебе се покланям аз. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Халелуя! Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име. Аз ще хваля Твоето име, Йешуа Хамашия, главата от Юда. Днес, Господи, ще Те издигаме, Татко. Ще Те издигаме, Господи, защото Ти си царя и Ти си господаря. Няма равен подобен на Тебе, казваш Исус. Затова Ти си достоен, Господи, достоен цар си. Всемогъщ цар си, Господи, да Те хвалим и да Те величаем, Господи. Няма да спрем, Господи, защото Твоето име е над всяко друго име, казваш Христос. Затова благослови, Господи, моите братя и моите сестри, Господи, в дух, душа и тяло, Господи. Молим Те, Татко, вливай чисто сърце и постояние в нас, Господи. Защото Ти си жив, Господи. И наистина, Татко, Ти възкръсна заради нашите грехове, Татко, заради нашите беззакония, Господи, за да имаме наистина благодат чрез Тебе, Господи. Защото Ти си благодата, Татко, нямаме друга благодат, Татко. За да кажем, Господи, прости ни. Благодарим Ти, Татко. Жив дорог съм дела, жив дорог, амен, гесян дела дорог. Жив дорог съм дела, жив дорог,
siande vladadoro akana metu ke gilababa akana metu ke bachababa akana metu ke gilababa akana metu ke bachababa Сила, халелуя! Бог казва, че ако ние не се радваме, то камъните ще го издигат, но нека бъде... Халелуя! Слава да бъде на Господа! Благословено да бъде името на нашия цар! Вярвам, че всички ние идваме тук. Едно от нещата е да бъдем наистина изцяло посветени на Бога, но същевременно да бъдем в радостта на братни, на страни, заедно да се радваме за това, че виждаме славата на Господа в домовете си. Бог да ни благославя. Този, който може да се изправи, нека се изправи, нека се молим. Алелуя! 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 Благословен да си, Господи Боже наш! Благословено и свято да бъде името Ти, Небесни Татко! Хвала, чест, поклон пред Теб и пред Твоите святи нозе, Боже! Господи, ето Твоят избран народ стоим пред Тебе, Татко мой! И наистина, Господи, с радостни сърца, Татко мой, ние издигаме глас към Тебе, Боже! Молим Те, Господи, наистина в този ден, Татко мой, Твоето благоволение, Татко Небесен, да бъде в този дом, Небесни Боже! Господи, Ти си възрадвал сърцето, Господи, на брат ми и на сестра ми, Небесни Боже! Като, Господи, наистина, Татко мой, си им направили един добър подарък, Небесни Боже! Да виждат, да гледат, Господи, Твоята слава в домът си, Боже! Моля Те сега за детенцето, Небесни Боже! Нека детето да расте, Господи, в ръст, Небесни Боже! Да расте в мъдрост, Небесни Татко, но най-вече, Господи, да бъде под Твоето благоволение, Боже. Моля Те, Господи, да назначиш ангелско войство, Татко мой, на целият дом на брат ми и на сестра ми, Боже. Да бъдат опазени от Тебе, Небесни Татко. Така Те моля, Господи, за родителите на детето, Небесни Боже. Моля Те, Господи, да бъдат посветени на Тебе, Небесни Боже. Моля Те, Господи, дръж ги в Твоите обятия, Татко наш. Да бъдат винаги и всякога верни на Тебе, Небесни Боже. Да чуват, Господи, гласът Ти, Татко мой. Да бъдат водени от Духът Ти, Небесни Боже. Да бъдат движими, Господи, единствено и само чрез Духът Ти, Татко мой. Поради това, че Ти казваш, Господи, че водените от Духът Ти, Татко Небесен, Ти им даваш право да се наричат Твои деца. Благославя Ти душата ни, Небесни Татко. И издигате сърцето ни, Татко мой. Умовете ни, Господи, са отправени към Тебе, Небесни Боже. А устите ни казват, че няма равен и подобен на Тебе, Боже. Ти си Богът на нашето спасение, Татко мой. Благославяме Ти, Господи, Те издигаме. В този дом Ти да бъдеш управител, Татко мой. Ти винаги и всякога, Господи, да управляваш този дом, Небесни Татко. Благословен да си, Господи, от сега и до века. И всички заедно се гласиме в името на Исус. Казваме Амин. Бог да ни благославя. Наистина колко е радостно това да се благославяме един друг. Словото на Господа казва да се благославяме. Вечно те пабо, Oshitani me pabo, Andiaga begiro, Andiaga begiro, Vечно me pabo. Наистина, Господи, вечно там догори в ада, казваш Татко. Наистина, Господи, Ти ни изкупи чрез Твоята свята и непорочна кръв, Татко. Поради Твоята благодат, казваш, ще бъдем спасени, Татко. Затова изливай от радостта си в нашите сърца, Татко. Алелуя! Pedro Mapirava
pavol, me pavol, me pavol, Adiaga me giro, me giro, me giro, Adiaga me giro, Večno me pavol. Oshikani me pavol, me pavol, me pavol.